Това тръгнеш си сили, бе, вапи вече. Леко, това си хвърля, брат, чакай, леко. Все едно не е негово, бе, човек. Абе, Това вече не става. Това негово ли е или е леко чуждо? Какво да го направи, бе, Ице? Виж как го прекантали некачи. Еми, мъчи се. Тук не оцелих, тук му отвърли нещо. Мали, той го...